като гледам епизода, ще го бъде даже на 3 часа. Ще използвам дърта, се качи горе. Значи никога не стойте афака на спавна, защото ще умрете. Не знам как, но ще умрете. Да не съм хвърля някакво поша или нещо друго. Един бокс на. Но, както казах, не стойте на спавна. Мира се. Поне не афака ли. Защото ще е приятел на мен. Пода не знам какво ще направя от лопата няма. За никъде много дълго ще направим си. Но преди тъй къде. Сега ако имах малко cobblestone, сега ще скопавам. Чай сега ще пробвам кирката. Кирката! И ето чест, опа. Ето и чест момче. Буп. Сега да преместим крафтинга. Да слагаме честовете. Значи тук ще има камено. Тук ще е чест крафтингс и тук двете страни сам честове нагоре. Но сега ще почна първо с един чест. Ето неща вече. Тъй като дървото ни е определено не много. Даже два ще има. Два двойни честа. Някой ще има да пука. Не знам къде се взима. Да те е страшно да не те е страшно. Стига бе, и то сме хвърли картоф. Неща ще има. Чудно спалци. Направихме колко трябваше. Нещо там трябваше да проверя пътята на спалци. Ой, на линията. Отървал съм се на линията. Добре. Да, никнал ще отворя, разбира се. Той ще има... не е мощно. Може би. Взема две. За всеки случай гледам. Той не е мощните бронфирата в момента. Горят едната дните. Штафук.
Не бе, снимаме. Яба, гледам тук някакви с... Я трябва да гледаш човек някакви с диамантените брони са тука. Иване! Наяде ли са вече? Аз сяде. Слеза от тука. Остава. Човек! Аре, идвай. Бое, вземи си от... Ако искаш, може да малко дъма си направиш гащи и такова, те идвай да пукаме някакви. Йобо, пусна ми 6 gunpowder. Да се направим TNT. Според тебе. Ява трябва да видиш каква кирка са падна. Ефективност 4 and breaking 3, fortune 3. Ефективност 4. Ява за малко, дек ще трябва право. Това е чест рум. За сега да. Админа ще хвърля някакви брони, но. Бързо на спауна, бързо на спауна! Спауна бързо! Чай, това ще взема. Да, го ключи. Не. Вземи си там броните, съм ти дал и идва. Нали ти дарах енчатната броня, енчатната каска? Не съм. Броня? Да. Честплейт съм ти дал, нали? Да, добре. Сега има и броня, сега ще я дам след вече. Не знам. Беба. И ела в холма. Ние ще трябва да проверим. Ела. В холма ли съм? Ще е моята бил. No PvP area. Ела тук е. Според тебе. Виж ма. Ела. Стой тук, където съм аз. Където съм аз? Срещу мен застане това копчатка. Аз спя. Добре. Там може. Ела в... Аз чувам до спалня. Ей сега. Аз съм си измилил още енчатна и бутушки и панталони. Какво да направя? Мислиш, че аз съм бил? Где ще остава? Какво бе? Какъв резиденс бе? Мога да ти чупя спокойно. Не се пресъмниш. Значи хубаво. Метинка. Не, диаманти нямам сме. Взе малко дома, молята. Аз имам 10, трябва ти още малко. Блока. Трябва ми едно дома, аре донесме. Дайде. Фърляй го е тук някъде, айде фърляй го, фиргай го. Да. Сега идвам. Код са падне това човек, не отговарям. Ще гледам да е по-дълго. 7 лева съм, ще ги чатата, протешан бе. Ще докарам гладиатор сет. 6 лева не искам. Искам 4. Протешен 1/4 лева. Ходи да се гърнеш ми.